Какъв ден? 70 години от този ден. 70 години. Но днес е и ден на футбол. И някои много големи наши приятели не можаха да пожертват футболната среща, но това е един от участниците в изложбата, Михаил Мотафов, наш огромен приятел, който си тръгна. Който обаче трябваше да гледа квалификациите. Така, изложбата наистина този тип изложби сме ги мислили преди много години. Обаче преди много години имаше страх. Той сега вероятно има страх и винаги ще има страх в хората. Не искаха да си показват работите, които притежават. Сега решихме да направим една такава изложба и поканихме 9 собственици. 9, тук знаете 9. И аз ще ги прочита. Кина Петрова и Алеша Кафеджийски ги взимаме като един собственик. Няма да ги разделим. Защото се предопили това по време на брака. Да, по време на брака си, който е безкрайен, щастлив и изключителен. Браво! Така, между другото, те дадоха прекрасни неща. Например, един Димитър Киров, който го видяхте в вътрешния салон, е много хубава работа, е от тях. Михаил Мотафов, вече го казах, той участва с няколко работи. Иван Обретенов е тук, да. След това Людмил Станев. Ето, това са не само художници, но тук има и писател, има актьор, има дори и изкуствовед в мое лице. Но накрая съм аз. Значи, Иван Обретенов, Жоро Йорданов, Боян Боев също, Иван Минчев, Васил Василев и аз също участвам. Аз съм 9-тия човек. Сега, наистина това е изложба, която показва едно отношение, едно човешко отношение, много специално. Той правилно каза, че не всеки може да получи подарък от друг голям художник. Това е приятелско отношение, колегиално отношение. Те си разменят художници или не само. Разбира се, писателя няма какво да даде, освен своята мъдрост и своите текстове. Мишо Мотафов цял живот дава душата си на сцената. Наистина това е едно много особено отношение, което искахме да изследваме, да го покажем. Отношение на уважение, на признание на таланта, на колегата си. Защото има ние не сме представили една страна на това отношение. Например, изкуството като подкуп или като корупционна практика. Има и такива моменти в нашата реалност, нашия живот, защото понякога се подаряват картини с корисна цел. Но трябваше тогава да покажем хора от общината. От общината, от други сфери, но не. Искахме да покажем чистото отношение. Чистото, приятелско, човешко. И ми се струва, че изложбата стана много интересна, много богата. Ето виждате художник като Теофан Сокеров, който не го виждаме много често. Той миналата година имаше, разбира се, изложба тук, голяма. Колю Карамфилов, мир на душата му. Също е тук Йордан Парушев, който е прекрасен художник, който също почина преди, мисля, че 2 години вече става втора година. Нелепо, млад, талантлив, този с хартиите, който прави своите сложни живописни наслагвания. Това е една от последните си изложби направен тук. Да, той е много уважаван тук. Володята също. Володя, разбира се, Володя Вълчев. Доста хора ги няма на този свят. И Колю Николов, да. Но ето виждате, чрез тези картини можем някакси отново да влезем в тези светове, да усетим тези отношения и мисля, че тази изложба ще стане началото на поредица подобни изложби, защото след това някои хора могат да пожелаят да си покажат самостоятелната колекция. Някои имат такива, или двама, или трима. Аз, например. Моля? Аз. Може и ти, разбира се. Така че това отваря едно хубаво пространство. Мисля, че се получи много топла, много така човешка изложба с специално измерение.
което е и психологическо, и личностно, не е само естетическо това измерение. Така че, добре дошли на 9 септември, хубава вечер, дано природата ни даде още и октомври да сме в двора, а може и ноември да сме, защо не? И така да продължаваме дните и хубавите отношения, които вече не са толкова често срещани, защото доминира сякаш другото. Омразата, злобата, ненавистното отношение, мръсните номера. Но тук всички ние сме приятели, обичаме се в някакъв смисъл, обичаме изкуството и обичаме да седнем в двора на Георги Велчев, да му благодарим на него, защото е дал на всички нас това място. Приятна вечер!